Българската национална телевизия представя серийния анимационен филм «Легендата за Снежанка». Мери склонява Снежанка да изкачат опасната планина Монтбел. Джак ги догонва и обещава да ги защитава. По пътя срещат странен дракон, който е готов да ги нападне, но Джак го преборва. По-късно откриват, че драконът е прекалено малък, за да им навреди, и го взимат със себе си. Когато стигат върха на планината, намират вълшебно цвете, което Джак освобождава от ледената обвивка. Твърди се, че плодът на вълшебното цвете притежава магически свойства и те се надяват това да им помогне да излекуват слепотата на Моли. Подарък от Мери. Това ще помогне. Е, най-после свърши. Защо ми говориш така? Това е специална рецепта, която приготвих лично от 16 различни билки от градината си. Камамил, много ти благодаря, наистина. Рецептите на Камамил вършат чудеса, Моли. Какво има, Моли? Не знам как да го опиша, но очите ми май отново се пробуждат. Наистина ли? Прекрасно. Всичко е както трябва. Ще виждаш отново по зале слънце. Моли, ще вижда! Моли, ще вижда! Странно. Всичко е прекалено спокойно и тихо. Не вярвам кралицата да се отказала. Дано не круи пъклен план. Впрочем, някой знае ли къде са Мери и Джак? Няма ги тук. Обещаха да дойдат по-рано. Рано пиле, рано пее. Добро утро, госпожо Бауер. Добро утро. Добро утро, утро госпожо. Добро утро. Добро утро, госпожо Бауер. Желая ти прекрасен ден. Матео, ти си джентълмен, как хубаво ме поздрави. Снежанка ме научи. Много мило и хубаво, Матео, но щеше да е по-добре да ме наречеш професор Бауер. Нищо, все пак се радвам. Хайде, Матео! Хайде, Матео! Бавиш се! Много се промениха. Добро утро! Добро утро! Да, децата се промениха. По-радостни са. Откакто тя дойде. Вие, госпожи, за мен ли говорите? Не, нямахме те предвид. Разбира се, знам за кого говорите. Не го вярвам. Ще направите празненство за мен? Да, ще вдигнем празненство в твоя чест.
За добре дошла, Снежанке. Много сте мили. Имам такива чудесни идеи понякога, че чак аз се изненадвам. Където и да отида, нося радост и щастие на всички. Госпожо Бауер, наистина съм много благодарна, но нека обикновено празненство. Идеята за празненство е чудесна, но нека да не е за добре дошла. Не. Не може без повод да вдигаме празненство. Трябва да те посрещнем официално. Но идеята е чудесна. Стига, Джоли. Да, Моли ще се възстановила и ще отпразнуваме събитието. Вярно. Какво? Моли се възстановява? Да. Каква невероятна новина. Ще кажа на всички. Слушайте ме. Моли се възстановява. И там. Готово е! Не, Снежанке, не влизай! Ще е изненада! Върви! Извинявай! Бъди търпелива, моля те! А искате ли един голям ябълков пай? Сериозно ли? Разбира се! Матео, виждал ли си Джак? Джак? Днес не. Не още. А Мери? Не, и нея не съм. Какво ли е станало с Мери и Джак? Ето го, намерих го! Джак! Мери? Защо ли искам да се скрия от тях? Виждам, че си много заета. Джак, какво правиш тук? През цялото време ли ме дебнеш? Ами, може би. Какво искаш от мен? Защо ме преследваш? Без причина. Много старателно чистиш гребена. И какво лошо има? Занимавай се с друго. Мразя хора, които дебнат. Отвратителни са. Така ли? Да, напълно, Джак. Да, Джак дебнеше Мери, но какво странно има? Защо тогава така лудо бие сърцето ми сега? Ей, сапунен нос! Какво? Какво има? Джак, изплаши ме! Приличаш на човек, видял призрак. Не ме наричай така, името ми е Снежанка. Какво правиш тук сега? Ами, търсех те... Мен, а? Интересно. Свободен ли си днес след обед? Каниш ме да излезем ли? Полудя ли? Нищо подобно. И без това не мога. Имам много работа. До скоро. Джак! Дори не попита, защо искам да го видя. Сигурно е заед с Мери. Това не е моя работа. Не знам. Това, че Джак е наблюдавал Мери, не значи, че е влюбен в нея. Така ли мислиш? Ако питаш мен, двамата сте страхотна двойка. Какво? Моли, стига, шегуваш ли се? Не се шегувам. Сериозно смятам, че двамата си подхождате. Може да си права. Милата Моли не е срещала Ричард. Моят мил Ричард. Скоро трябва да напусна селото. Тук всички са добри и мили, а Моли ще се оправи. Колкото повече стоя, толкова по-трудна ще е раздялата за мен. Принцесо? Паят готов ли е вече?
Да, и бисквитите също. Добре, идвам при теб. Най-после ще дам този красив гребен на Снежанка. Отлично, деца. Сега трябва да дръпнем завесите. Много добре, много добре. Остава ни да разтребим и да чакаме Снежанка. Най-старателният ще получи допълнително парче пай. Имам дарба на отличен организатор. Какво? Сансон? Няма да си на празненството? Съжалявам, принцесо, но имам други задачи. Разбирам. Забавлявайте се. Скоро ще се видим. Благодаря. Пази се! Сансон подозира, че дебна опасност. Иска да защити селото. Но не го спомена пред Снежанка, за да не тревожи младата принцеса. Снежанке! Мери, ето те! Търсихте навсякъде. Къде беше? Така ли? Мери, дано си убедена като мен, че Моли ще се оправи. Нима? Да, затова вдигаме това празненство. Чудесна идея. Ще дойдеш, нали? Да. Но искам да ти дам нещо специално преди това, Снежанки. Защо? Какво е то? Не тук. Ела с мен. Снежанки, помогни ми да разрежа пая. Да, да. Извинявай, Мери, после ще ми го дадеш. Става ли? Ще се видим в къщурката, нали? Всичко изглежда наред. Явно се тревожа неоснователно. Къде е Снежанка? У дома. Приготвя се за тържеството. Скоро ще дойде. Така е идеално. Джак! Снежанке, виждала ли си Мери? Мисля, че е в детската къщурка. Къщурката? Да, ще има празненство. Когато се видяхме, исках да ти кажа, но беше зает и не ме изслуша. Сега ще й кажеш какво чувстваш. Чакай, за какво говориш? Не се преструвай. Не се тревожи, ще запазя тайната ти. Каква тайна? Ти харесваш Мери, нали? Права ли съм? За какво говориш? Не се стеснявай. Хубаво е да има по-голям брат. Иди се приготви. Ще се видим на празненството. Чао! Това е лудост. Да харесвам Мери. Как е хрумна такава глупава идея? Тя полудя ли? Хайде, Снежанки! Всички готови ли са? Едно, две, три! Вижте това! Колко е хубаво! Много! Заповядай, Снежанки, това е за теб. Много благодаря. А това за теб, Моли? За мен невероятно. Едно, две, три! Моли и Снежанки, благодарим за всичко! Аз трябва да благодаря за добротата ви. Толкова много се забавлявам. Благодаря. Много благодаря. Моли, истината е, че не винаги бях мила с теб. Моля те, прости ми.
Благодаря за всичко, което направи за мен. Благодаря. Госпожо Бауер... Наричай ме Бет. Бет, прощавам ти. Мери, какво правиш там? И какво криеш? Знам какво е. Още не си дала подаръка си на Снежанка, нали? Не, не съм. Аз исках... Какво има, Мери? Слушайте, Мери се стеснява и иска да ми даде подаръка на Саме. Какво? Защо сте изненадани? Знаете, че Мери е много плахо момиче. Нали? Аз никак не съм изненадан. Когато се върнеш, ще покажеш подаръка си на Моли. Да, до тогава ще е излекувана. Моли, наистина ли отново ще вижда? Мери, не е ли страхотна новина? Странно. Тичам много бързо. Никой не е по-бърз. Нещо става. Убеден съм. Мери! Хайде, Снежанке, почти стигнахме. Какво? Искаш да ми дадеш подаръка вътре в къщурката? Вътре ще се видиш в огледалото. Има нещо странно у нея. Искаше да нарани Снежанка на Монтбел. Сигурен съм. Нали е много красив? Наистина ли ми го даваш? Не е ли любимият ти гребен? За това ти го давам. Ти си ми като сестра. Много е красив. Хайде, Снежанке, сложи го в косата си. Добре. Снежанке! Къде е Снежанка? Къде е Снежанка? Кажете ми. Тя излезе с Мери. С Мери ли? Снежанке! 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 Много ти благодаря, Мери. Вече само този гребен ще използвам. Радвам се. След малко ще съм още по-щастлива. Никой не трябва да е по-красив от мен. Мери, за какво говориш? Какво? Какво става? Всичко се върти. Главата ми... Мери, помогни ми, Мери! Потопих гребена в силна отрава. Не, не е възможно да не си Мери. Ти? Мащехата ми! Момиче, представа си, нямаш от кога чакам този миг. Знаех, че няма да устоиш на невинно дете. Как? Благодаря, Снежанке, беше толкова добра с мен. Помогни ми! Снежанке! Снежанке, какво ти направи? Снежанке, събуди се! Принцесо, не! Снежанке, какво ти е?
Какво става? Къде е Снежанка? Не! О, не, принцесо Снежанки! Не, принцесо, събуди се! Мери, сладкото малко момиче, беше всъщност злата кралица Кристал. Когато подари на Снежанка омагьосаният гребен, искаше да я убие. Тя май успя. Наистина ли? Гледахте епизод от серийния анимационен филм «Легендата за Снежанка», подготвен за излъчване от екип на главна редакция Кино. Преводач Ивайла Божанова, редактор Цонка Павлова, тон режисьор Елеонора Карагьозова, режисьор на дублажа Людмила Кръстева и артистите Мина Костова, Весела Хаджи Николова, Венета Зюмбюлева, Тодор Георгиев, Виктор Танев.